След тези свидетелски показания на хората от Столипиново, материалът ни беше предоставен на окръжната прокуратура в Пловдив. Иван Даскалов, окръжният прокурор на града, каза, че веднага ще разпореди разследване на случая. Полицията също започна проверка, за да се установи дали има и други свидетели на това, че както на Симеон Йосифов, така и на останали хора от Столипиново са им раздавани пари, за да отидат умишлено и да създадат конфликт, и включително и да прибият момчетата от Катуница. Надя, близките на задържания Симеон Йосифов потвърждават, че именно той управлявал микробуса, който премаза 19-годишното момче, и въпреки това се прокрадват съмнение, че друг е бил зад волана. Има ли такова нещо? Има, да, наистина е така. Може би тези съмнения възникват, защото на мястото на 23 септември в Катуница имало два микробуса. Един червен, който е прегазил Ангел, и един бял. Това, което разказват хора, пострадали от единия от двата микробуса, е, че наистина се съмнява, че именно Симеон Йосифов е шофьора. Повече обаче разказва Благой Бекриев. Петър Георгиев, заедно с още едно момче от Катуница и трима полицаи, попадат под гумите на двата автомобила, които умишлено минават през тълпата, събрала се пред къщите на Кирил Рашков в нощта, когато загина 19-годишният Ангел. Обърнах се за секунда към жандармерията и в следващия момент, когато се обърнах към колите, вече фаровете бяха пред мен. Когато ме е буснал буса, съм летял. Търкалял съм се, там са охузванията. След това предполагам, че Мерцедес, като е бил по-нисък, ме е ударил в таза и тогава се е получила травмата. Състоянието на Петър е най-тежко. Има луксация на тазобедрена става. Поставена му е екстензия и ще остане в ортопедията още 20 дни. С това момче сме седяли 4 години на един чин. От 3 до 7 клас седим заедно. И просто се надявах до последно слуха да не е верен. Отидах и се оказа верен. 12-класникът смята, че убийството на Ангел е предварително планирано и твърди, че арестуваният Симеон Йосифов не е истинският шофьор, прегазил с микробуса връстника му. Полагам, че шофьора оплашен отишъл до границата. Рашков е платил на някой невинен беден циганин да се сменят. Виновният остава ненаказан. Господин Рашков явно държи доста хора и има доста пари. Кои хора държи? Висши стоящи. Не мога да назова точно имена. Според разследващите, доказателствата, че Симеон Йосифов е прегазил момчето, са безспорни. В хода на разследването са събрани достатъчно доказателства, за да бъде преценено, че това е извършителя на престъпното деяние, респективно на него му е вменено обвинение за съответното престъпление, т.е. той е привлечен към наказателна отговорност. Една от версиите, по които разследващите все още работят, е дали 55-годишният Симеон Йосифов е получил пари от познати на Кирил Рашков, за да прегази 19-годишното момче. За новините на Нова, Благой Бекриев. Надя, в Асеновград очакваш ли директорът на местното РПУ да се срещне с протестиращите? Това ще разберем в последствие. Междувременно тук хората стават все повече и се събират на площада. За сега протестът е мирен. Ще продължим да следим това какво ще се случи в Асеновград и ще ви разкажем в късната емисия новини. Надя Ганчева за протеста срещу полицията в Асеновград. Резултатът от протестите с нощи: 168 души са задържани след шествията в цялата страна. По данни на МВР, повечето от тях са арестувани заради притежаване на бомбички, ножове, дори тръби от прахосмокачки и домакински чукове за месо. Една от най-масовите демонстрации беше във Варна. Протестиращите опитаха отново да влязат в ромския квартал Максуда. Жандармерията обаче блокира пътя им, както и всички основни булеварди в града. Освен десетки задържани протестиращи, в полицията са отведени и 3 роми. Те са пренасили 19 бутилки с коктейл Молотов. В София около 600 души тръгнаха от Националния дворец на културата. До размирици и по-сериозни сблъсъци с полицията не се стигна. Шествието стигна до парламента, където след това хората бяха разпръснати от полицията. Боксове, ножове и метални тръби са намерени и в някои от арестуваните при снощния протест във Варна. В квартал Максуда са задържани роми с 19 коктейла Молотов. При безредиците са арестувани общо 58 души, 10 от тях непълнолетни. При размириците няма пострадали хора и щети, уверяват от полицията. От арестуваните обаче са иззети 20 предмети за физическо насилие, които говореха, че намерението им не е да провеждат участие, масово мероприятие с мирни цели.
В единия от непълнолетните е открит чук за месо. Момчето дори помолило да си го прибере от дома, защото баща му щял да му се кара. Вчера на влизане в квартал Максуда са арестувани 3 роми. В техния автомобил са открити 19 бутилки с запалителна течност и парцали. Според полицията са били предназначени за нападение, а не за отбрана. Спрямо тези лица е образувано наказателно производство. Всеки си има ножи, бухалки и колкото имат ръцете, развърши. Около 22 часа и 15 минути, да го наречем условно, общественият в град Варна бе въдворен. Ще има ли проблеми тази нощ, предстои да разберем. Прокуратурата е образувала едно досъдебно производство, на останалите задържани ще бъдат наложени глоби. За новините на Нова от Варна, Искра Урумова. Прокуратурата се е самосезирала и започва проверка след материал на нашия репортер Диляна Гайтанджиева. Репортажът беше от пловдивския квартал Столипиново, където въоръжени роми заплашваха със саморазправа. Да си припомним. Ако влизат тук вътре в квартала, ще им чешем главите. Ако дойдат ние с моторите, ние сме готови. И атака. Почваме кланица. Какво ще направи? Ще реже глава. До седмица-две напрежението около Катуница ще отшуми. Това прогнозира за новините на Нова социалният психолог професор Дончо Градев. Въпреки това, според експерта, от този момент нататък дори най-малкият конфликт на етническа основа в страната ще може да прерасне до национален. Според професор Градев, проблемът с размириците в село Катуница не е толкова расов, колкото икономически. Решението за него е само едно. Ако се решат икономическите проблеми на тази общност, едва ли може да има такива ексцесии. До тогава обаче психологът е категоричен, че масови проявления като тези, на които сме свидетели в последните дни, ще се повтарят все по-често. От сега нататък и при много по-леки случаи ще възникват такива масови протести и феномени на тълпата в страната, защото вече има прецедент, има образец на поведение. А когато говорим за поведението на тълпата, оказва се, че то почти винаги е еднакво, независимо дали сме на протест, на шествие или на футболен матч. Причината е, че скандиращите се превръщат в едно цяло. Тълпата има константни характеристики, че тя е неуправляема, че тя е по принцип агресивна и че трудно може да бъде контролирана. Въпреки това, според професор Градев, в тази тълпа може да се намерят всякакви хора. Не могат да се опишат само като високо или ниско образовани, нито само като агресивни и спокойни. Когато човек е в масата, неговия аз е изместен. И той става един от масите. Той вика на стадионите, вика по митингите. И когато се прибира вкъщи и се спомни, че е хвърлял бутилки и камъни, се срамува. Човек ще отиде ли втори път? Сигурно ще отиде. Си мисля, че втория път ще бъде и ще има по-голям контрол. И този втори път обаче шансът да се държи по същия начин е също толкова голям като първия. И отново ще са достатъчни само няколко агресора, за да се превърне мирният протест в безредица. Най-важната сила за това, според професор Градев, е анонимността. За новините на Нова, Даниела Пехливанова. 5 дни след случая в Катуница и политиците решиха, че е редно да изразят отношението си по темата. В първия работен ден от седмицата за депутатите предложенията изглеждаха така. Искане за изслушване на вътрешния министър Цветан Цветанов, създаване на анкетна комисия по темата и пряко предаване на дебатите по телевизията. Нито едно от тях не беше прието. На финала вместо Цветанов обяснение пред депутатите даде заместникът му Веселин Вучков. След гласа на улицата, управляващите чуха и мнението на опозицията по случая Катуница. Да станем на крака в знак на почет на убития в Катуница Ангел Петров от една престъпна циганска банда. Превръщаме парламента в изразител на тенденции, които в момента не работят за единството на държавата. Няма да подложа на гласуване вашето предложение. Министърът на МВР трябва да дойде тук, в Народното събрание, защото той не е в оставка, мястото му е тук, а не да пее по концертите заедно с Веселин Маринов. Считаме, че това, което предлага Българската социалистическа партия, е недостатъчно. Да бъде изслушван този, който е изпуснал положението, ще излезе, че му даваме възможност да се оправдава. Атака поиска заседанието да се излъчва директно по телевизията. Левицата предложи обратното. Това предизвика реакцията на Волен Сидеров, който днес беше особено активен в дебата. Доста се възпитано, господин Сидеров. Моля, седнете се на мястото. Няма да ви дам думата. Няма да я дам.
Вместо Цветанов парламентът покани заместника му Веселин Вучков, който трябваше да дава обяснение за нощта на убийството и последвалите сблъсъци. Ситуацията в нито един момент не беше изпускана от контрол, конкретно в тази напрегната нощ. Двата основни приоритета бяха да не се допусне нахлуване в ромските махали и вторият основен приоритет да не се допуска оскверняване и разрушаване на молитвени домове. Вие ще кажете дали МВР успя да се справи с тези два основни приоритета. Депутатите не останаха доволни от отговорите, защото Вучков не отговори на много въпроси, включително и дали е имало политически чадър над Кирил Рашков през годините. За новините на Нова и на Гълъбова. Световните реакции. Европейската комисия няма коментар на събитията от последните дни в България. Това заяви за БТА Матю Нюман, говорител на Еврокомисията по правосъдието. По думите му, комисията приема, че проблема с интеграцията на ромите е общо европейски и изисква сериозно отношение. По-рано днес агенция РИА Новости също цитира думите на Нюман, че Еврокомисията е изразила безпокойство от антиромските прояви в България и следи развитието на ситуацията. Той е посочил, че Брюксел не може да коментира действията на местните полицейски власти, защото възстановяването на обществения ред не влиза в компетенциите на комисията.